Кой бе? Да го... Ще се води. Кой? Ти на мъжовия 20 бе. Ще ги мадно. Добре, какво ми е на кръка, бе, Тотка? Нищо няма. Какво? Искаш ли да ти го покажа, бе? Не се да коя къща, тая къща. Коя? Ще идва. Коя къща, бе? Бе, на същата. Он е майсторе. Абе, мой човек, дай да отидем у вас да се напием катората, бе. Не мора. Как? Абе, у вас да се напием, бе, човек. Защо ще ме гости? Кой? Аз бе. Абе, кои гости? Добре, чакай ти спред на колата да кара. Ей, нищо да спрат, бе. Тотка, виж сега, глей сега, там горе един яроплан се движи. Погледни го, бе. Да ли? Погледни там в байра. Аз съм много... Аз го знам, бе. Кой я знае? Бе, ей го. Ето го. Да, ей го. Вика, лад, се видиш баба си. Но така нещо се забива, че се фани за главата. Кой бе, Васил, бе? Чакай. Ти. Се фани за главата. Ходим при павката да пием. Днеска тръгвам да... Идвай с мен, отиваме във Виктаврата. Бе! Ще не падна. Как ще паднеш? Властта никога не пада. Кой бе, Васил, бе? Добри не снима. Кой Добрининов не снима? Мой човек, я ходим към Виктаврата. Ела да те вкарам в гюма. Ела сега тук. Ела да вкарам в гюма и ще не вземат от службите. Идвай тука. Идвай само после от Варна. Сега не ми говори за Варна, аз не мразя. Ела, ма вкарай ти мен в гюма. То така. Ей, да не си влязал. Май там си прави. Тотка, ти си положителен човек. Хайде! Ей, къв... Таке вадиш на във място. Той не го разбрахме така. Ръки моля. Ти знаеш ли, че дъщеря ми Мила много добре ти превеждаше какво искаш да кажеш. Тотка. Я кажи нещо за смисъла. Оле, дъща. Кажи нещо за смисъла на живота, бе. С нощи. Какво с нощи? Идам му става от село. Тъй? Юлио случайно отворила. И къде тама... Къде Йорис, бе? Какво паче? Рълсът, бе, кажи на баща си, не е върнал, не направи къщата си. Не забравяш, нали? Вика, паче забравя, бе. Тотка ще ми се диспектува, бе. Да живи България, Тотка! На това.